И 500 от Валио. Продължаваме късно. Същата мелодия, давай. Петстотин 50, 560, 570, 590, 600 лева от семейството на Валио от Браница и една прекрасна възглавничка. Серво не прави богуци. Специално за Мимо и Санчо и за всички параликовци. Скоро да бъде? Зънгър, хайде! От семейството на Валио 600 лева. Нека да бъде жив и здрав. А сега пристигаме при брата на Кобрата Андрей. Айде, Андрейчинов, 100. Поздрава специално за неговия брат Кобра, за Нели, Веси и Андрей. Трима братя. Яко усилима? Усилиш фигера веднага? Чакай, чакай. Долу съм се 200. Син. Най-вече за неговия син Исус и за дъщеря му Кали. Дигни и това ще учи малко. Айде Кали, айде Исусе. Сега. Много така нас. Айде Исус и Кали. Айде бе Кали, айде бе Исусе. Айде бе Кали, айде бе Исусе, айде бе брава, с тихост. Айде бе Кали, Кали, айде бе Исусе, айде бе брава, парамалитос. От братът на Кобра 300 лева, един улекотен орган, нека да бъде жив и здрав. И така казваме, добър вечер на Орленци. Сега, ела тука. Аз съм досаден, не знам и взел пари. Нема. И неговите прекрасни вили, всичките.
Много се извинявам, нека да не се повтори, нека да не служи с друг. Как са музиката? Моята дъщеря има си дома си татко. Моята дъщеря нема си татко. Отвеси 100 лева и един прекрасен подарък. Еди, кажи. Поздравлявам своя брат Боро и снахата и кръстницата Ани. Един прекрасен ключък. Айде. Благодарим на сестра. Живи и здрави. Така казваме. Ленци, айде, ти си. Добър вечер. Много ми е приятно. Чиче, айде. Кажи. Не дей, защото мога скъп 2000 лева струва. Ако падне, просто няма как да го платим тази вечер. За Краси. За Виктор от Испания. Испания, айде. 300 лева от... Дай музика. Испания, Германия, Белгия, айде. За всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, работи се България. За всички от Испания, Гърция, Италия, От Виктор, 300 лева. работи си България. До. 300 лева от Виктор. Сега почваме с бащата на кобрата. Кажи. Зачети си. За Венци полицая. От Борва. Какво да бъде? Хайде Испания, България, Германия. За всички от Испания, Гърция, Италия, колко ще работите, Ако обичате да изгорите, да се забавя, да се ви открива на хората. от Испания, Гърция, Италия, Вижте, работите, работи си България. Мато специално за Ваевенци. Поздравлява своето семейство и себе си. И всички гости. Абсолютно цялата аудитория от Ваевенци. Поздравите за Мато, 500 лева от Ваевенци. Нека да ще ги знам. За къщата. Един циган, една покривка, една лютия и другите подобни подаръци от които въздаде от майката на кобрата. Живи и здрави! Благодарим на оркестъра и казваме добър вечер на нашия брат Пеко. Айде, Пеко, ти си. 20, 40, 60,
80, 100. Дяки, един хубав поздрав за Вантеко. За Вантеко една хубава мелодия. Яки. Татьяна. Лале, лале, лале. Мато, мато, мато. Айде да си. Лале, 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 лале си. Сьом, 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 сьом си. Мато, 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 мато си. Сом. Семейството на Вантеко 200 лева. Нека да бъде жив и здрав и подаръците от лелята. Един комплект енджели, подноси, вилици, лъжици, наядени. Ние казваме... Спокойно. Казваме добър вечер на нашия брат. Цеци, айде Цеци. 20. 40, вижте един джентълмен, 60, 80, 100. Айде Димо, айде Цеци. Айде бе Димо, айде бе Цеци, айде бе права, състимаш. Айде бе Димо, Димо, айде бе Цеци, айде бе права, състимаш. 140, 160, 180, 200 и 20, 240, 260, 280, 300 лева от семейството на Цеци. Нека да бъде жив и здрав. Ако сте всичките така като него, няма проблем. До 2 часа приключвам. Айде, Мачоко. 100 лева от Мачоко. Нека да бъде жив и здрав. Една хубава мелодия. Без поздрав. Жив и здрав. Дама, която се намира в Кипър, отчитаме. 20, 40, 60, 80, 100, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 180, 190, 200. Една гръцка мелодия за Дана.